Здравейте, джънките! Днес на гости ни е Антоанет Пепей. Много се радвам, че си тук и че снимаме заедно. Аз също, Вао, изключително приятно ми е да бъда в тази студия заедно с теб. Ти така като една майка, искам да ми дадеш съвети и да ми покажеш някакви необходимости всъщност за децата. Макар че аз имам малко опит с моите племенници, имам две племенници, обаче те живеят в Дания, така че имаш нужда от малко. Имам нужда, точно така, така че ще разчитам. Няма проблеми, ще си говорим за играчки и за всякакви такива интересни нещица, които съм научила през последните 2-3 години, защото аз нямах много опит преди това. Да, така че да видим. Супер! Много съм ти полезна, хайде! Както виждате, намираме се в Рицарски замък със Ети, тук в Сертика център. Той ще работи до 23 юни за деца от 6 до 12 годишна възраст, всеки следобед. Жалко не става за София. Нищо, като порасне. Надяваме се пак да има нещо такова. Посещението в Рицарския замък става с предварително записване на информация, като трябва да има минимум 5 деца, за да се осъществи. Вау, айде, айде. По магазините могат. Хайде, хайде, хайде. Хайде. Което съм мечтала като дете. Хайде, любопитно ми е да видя. Но ти може да ми дадеш полезни съвети, де? Аз за това съм тук, Вал. Здравей, Вал. Виждала ли си това нещо, духо? Не, между другото не съм. Това е лего за по-малки дечица от 2 до 5. И това е всъщност най-любимата играчка на София. Играчки, защото имаме много. Реално ти си взимаш различни, може да си ги миксираш. Имаме една огромна кутия, всичко седи вътре и си после креативна и си правиш каквото си пожелаеш. Точно това ще кажа, това е страхотно. За твоята... За племенницата, да. Малката, да. Тя сега на колко е? Ами тя ще прави точно на година и половина. Така, тя вече може да си играе, защото те са големи и не могат да ги навелтат, но това за мен е една страхотна играчка и за подарък и въобще за децата ни, защото много развива мисленето и креативността, което е много важно, според мен. Съгласна. Не само да е красива, но и полезна играчка. Съгласна съм, но сега искам да те отведа към една моя много Хайде. Любима част. Хайде, ма, давай. И само ще го предусещане къде отиваме, на къде. Какво се случва? Ами, ще взимам всичко, за което съм мечтала. Но виж, аз много докъсно си играех с барбите и много, наистина, да, много обичам все още. Ами аз съм играла, но аз предпочитах да рисувам и едни колички там подкарвах вкъщи. Аз само се изненадвам, че вече има барбите, които са на моята височина. Променени са, има по... Да, да, да. Ето тук също виждаме още по-различни. Има дори различни професии, изглеждат по много различен начин. Аз като бях малка, всичките бяха по един модел направени. Да, което е малко стереотипен модел, който вече очевидно се разбива по някакъв начин. Много ми харесва, да. Направи си сам. Любимата секция на София, която си играе с пластелини, рисува постоянно, така че това е любима секция на много деца. Има и маникюр, има и за по-такива момиченца, които харесват такива неща. Ето това е най-любимото също така. Вчера сме правили сладоледи в интерес на истината. Не знам кое беше нашето. Може да правиш сладоледи паста. Ето тук, ето това го имаме също. Може да правиш спагети. А не, това е пицата всъщност. О, вече се бъркам, да. Но просто може да си се занимаваш много. Това как не съм го виждала до сега, това е гениално. Научих много нови неща, много ти благодаря. О, за нищо. Със сигурност. Имаш въпроси, давай, питай, тук съм. Използвай ме на мах. Племенниците ще се зарадват. А, така. Преминаваме към дрехи и обувки. Хайде, амиго. Гледни ги, моля те. Страхотни са. Страхотни. Аз съм фен на детските обувки, защото е много трудно по принцип да намеря нещо, което да става на децата ми. Имат много тънки краченца. Но сега това нещо, което видях, мисля, че ще бъде купено днес. Страхотно се изглеждат много меки и удобни. И удобни, и удобни. Да, много важно да бъдат удобни. Не само да са красиви. Особено вече, когато проходят дечицата. Но за мен е много важно да ги обличам така, че и на мен да ми харесват, но и да им е удобно. Виждам едно якенце, което и на мен ми харесва. Много ми е важно наистина да не са просто красиви дрехите, но и да са им удобни. Затова не винаги са с рокли. Някога слагам рокли, разбира се, но такива, които стават, да, да си играе детето, да, да, а не да е просто красива и да не може да си играе, да подскача. Да се чувства свободно, да. Точно така. Запуска по паразалките, това е жестоко. Това е жестоко, наистина. Тук мисля, че има дрешки за деца от всички възрасти до 16 години. До 16 годишна възраст, да. Точно така. И аз, между другото, много често взимам неща за дечицата от тук. Особено, като има някакъв готин повод.
има много интересни неща. Ежедневни, но и така леко по-елегантни. Тоест, пак са удобни за децата, но са много красиви. Гледни го това. Това е за стока и мой брат, между другото. Да. Моите обувки на децата са на Майорал. Чувала съм. Така че... Бебешки дрешки. И не са ли сладки? Сега виж нещо интересно. Моите деца много рядко носят пижамки. Аз предпочитам две различни дрешки. Да, да имаме ритънка. Даже ритънка, която ако може да е като клинче, т.е. да няма завършък отдолу и да е с чорапче. Да. Много ми е любимо, но повечето майки като цяло предпочитат да бъде пижамка, защото е по-лесно и не трябва да комбинираш и директно обличаш едно. На мен така, че... ми се струва много по-лесно да е от две части, защото като сменяш памперс, примерно не трябва да сваляш цялото нещо. Така ли не сега? Мали, това е жестоко! За колко месеца е? Става за Сиена. Става за Сиена. Да, ето, ето така и отдолу да бъде с едни клинчета. Да. Ще виси колко е малко едно бебче, което той като кукла, да, се роди. Да, точно като кукличка. Ела да разгледаме малко мъжки дрешки, искаш ли? Да. Ето тук. Ето ли? Да, защото все пак аз имам две момичета, но много майки няма две момичета. Точно така. И ми е много интересно, тъй като рядко връщам внимание само за подаръци. Но разбира се, тук гамата е ясна, винаги е малко по... Ми много сладко. Виж, изненада! Да. А, да, и това има изненадата. Защото може да се залепи, ето така, не се отвори. Което е готино за детенство да се занимава. Леле, тук има абсолютно всичко за детето. Да, но сега ще гледаме колички и други такива важни неща. За мен количката е най-важната покупка за едно бебе. Защото е важно не само за неговия комфорт, но и за комфорта на родителя. Естествено, така, да, че... Ние много така добре обмислихме каква количка ще вземем. Извинявай, обаче тук видях една розова, розово количка. Само он не, виж, просто няма такова понятие като прекалено много розово, съжалявам. Просто красота. Това става за кола, нали така? Да, това е за кола кошче, като те са спрямо възрастта на детето. Има и такива, които са за от 0 до 36. Месеца, но много зависи, но определено съветвам всички родители много внимателно да си преценят каква количка ще вземат. Особено защото пътищата, нали, спрямо тях, да, трябва да се прецени. Да. Ако живеем някъде, където няма много достъпни алеи, трябва да е с по-големи доли количката и ако пък ще се кара главно по молове, вече няма голямо значение. Така че, да. Принцесите. Точно за принцеси е тук. София, ако влезе в този магазин, няма излизане, но ето това е нещо, което тук ще ви харесах. Между другото, на Prima Vista, много ми хареса. Ето този преливащ се пастелен цвят. Жестоко е. И двете са много красиви. Много подходящи рокли за тържества, рождени дни, 1 юни и т.н. Всякакви поводи, да. Да. Точно. Аз рядко купувам рокли, повече получавам като подарък, но това е страхотен подарък, който може някой да направи, просто защото майките мислим за практични поводи, по-често за практични, да, дрехи, но това е нещо жестоко за подарък. Страхотно. И на стандартни неща. Това тук е моята детска мечта, ако трябва да съм честна. Аз винаги мечтах да съм булка, да съм голяма. Това е голям размер. Така, че, това е за шаферки, може би. Да. Нали? Да. Сега вече сезона все пак. Аз съм била шаферка веднъж и си пазах роклята и после си я обличах всеки ден. Наистина ли? Да. Всеки ден си я носи. Беше ми наистина полезно и приятно да се разходим и да ми покажеш такива интересни неща. Имаше новости, които не знаех. Много се радвам за това. Ти имаш племеничка, колкото разбрах. Да, ще ги приложа при нея тези неща. Да, ще има да купуваш подаръци и подаръци да носиш, което е страхотно за нея. Да, много ти благодаря за съветите. В следващото видео Ети отново ще ни бъде на гости, така че не го пропускайте. Ако това видео ви е харесало, можете да го харесате, да се абонирате за канала и най-важното да натиснете камбанката. Точно така. Така е. Чао! Чао, до другия път!